Възможно ли е да обиколиш 5 града в Италия за 6 дни с една раница ръчен багаж в началото на януари? Честно казвам, до последно и аз не бях сигурна, но ето ме обратно вкъщи. Днес ще ви разкажа за цялото пътуване, събрано в 15 минути, като накрая ще ви кажа, заслужава ли се да посетите Италия през зимата, както и колко всъщност ми излезе цялото пътуване. Аз съм Алекс и да, това е първият ми влог и най-вероятно е малко кринж, но обещавам да става все по-добре. Всичко започна на Терминал 1, родното място на всяка нискобюджетна почивка. Тръгнахме с една от най-добрите ми приятелки, решени да проверим дали ще се справим с толкова малко багаж на зимна почивка. Добрата карма ни прати на аварийния изход с екстра място за краката, макар и с много малък прозорец. Каснахме в Бари и веднага се качихме на влака за Монополи. Монополи изобщо не беше това, което очаквах. Беше много по-хубаво. Това е малко градче, за което не четеш нищо преди да отидеш там и когато отидеш, просто те удря. Чара му е в тесните бели улички, пълни с пране и сакси с цветя. Всяка следваща улица изглеждаш като предишната и въпреки това продължаваш да вървиш, защото всяка беше различна по свой начин. Началото на януари имаше своята магия. Коледната украса още стоеше, но тълпите от туристи си бяха тръгнали. След дългата разходка и бързата вечеря се прибрахме, защото планът на следващия ден беше да тръгнем към следващия град. Има места, които просто са единствени по рода си и според мен Матера е едно от тях. Камък върху камък, пещера до пещера, средновековието там все още е факт. Усещането е странно и завладяващо едновременно. Сякаш времето просто е спряло някъде около 12 век и никой не се е сетил да го пусне пак. Първия ден се лутахме нарочно без план и без посока. Идеята беше да видим колкото се може повече от града. За втория ден обаче имах стриктен план. Исках да стигна до отсрещния хълм, откъдето се вижда целия град. Не бих казала, че пътеката е трудна и че е тежък преход, просто аз не бях с подходящите обувки и дрехи за целта, тъй като пътувах само с ръчен багаж. Маршрутът минава през каньона Гравина и съответно се пресича реката Гравина ди Матера посредством този малък въжен мост. След като започнах да набирам височина по съседния хълм, започна да се открива гледка към града, но и видях, че всъщност се задава доста лошо време. На хълма, освен красиви гледки към Матера, има и стари изоставени пещерни жилища, които можеш да влезеш и да разгледаш. Сега ще ви покажа и едно от тях. Като цяло това си е стандартна варовикова пещера, но по-интересното е, че хората са си издълбали отделни стаи в нея и са зазидали самия вход на пещерата с камъни по такъв начин, за да остане по-малък отвор като врата. След като излязох от пещерата навън, вече беше буря и духаше ужасно силно и валеше. И да, в един момент дъжда се превърна в лед. Това беше момента, в който реших, че може би ще си потърся друга пещера, в която да изчакам да мине бурята, след което ще потърся някакъв транспорт обратно до града, за да не се връщам по пътеката. Качих се още по-нагоре, където вече ставаше равно и имаше някакъв черен път. Оказа се обаче, че буквално съм последния човек, останал на
поляната и нямах никакъв избор и се върнах отново по същата пътека. За щастие, бурята вече беше свършила. Ето е равносметката от прехода. Почти 4 км и около 2 часа преход, както и много красиви кадри на Матера. След като се върнах в града, тръгнахме да търсим музея Саси, който показва как са живяли хората в автентичните Саси пещерни жилища. Като самият музей не е типичен музей. Това е пещера, запазена по начина, по който е изглеждала, когато последно са живяли хора в нея. Което шокиращо, оказва се, изобщо не е толкова отдавна. Всъщност, семейството, което е обитавало тази пещера, се е изнесло от нея 1962 година и 3 човека от това семейство все още са живи. Момичето, което работеше в музея, ни обясни, че всъщност в тази пещера са живяли 11 човека. 2 възрастни, 9 деца, 1 магаре, 1 прасе и няколко кокошки. След като разгледахме музея, се разходихме още малко из града, за да видим още малко вечерни гледки от Матера и се отправихме към един автентичен ресторант, който също беше в пещера. В ресторанта си поръчахме традиционно за региона на Матера ястие пинята, което представлява нещо като глинен гювеч, пълен с зеленчуци и агнешко, завити с тесто. Ако сте в Матера и обичате агнешко, със сигурност го препоръчвам. Аз лично не харесвам агнешко, но въпреки това исках да го пробвам, тъй като винаги като пътувам искам да пробвам местната кухня и неща, които са традиционни точно за този регион. За съжаление, това беше последната ни вечер в Матера и на следващата сутрин се качихме на автобуса и тръгнахме към Бари. За съжаление, Бари не беше дестинация в това пътуване, беше база. Отседнахме там за 2 дни с идеята да разглеждаме градът, когато ни остане време. Успяхме да видим доста неща, но със сигурност не всичко, което исках да видя, така че мисля, че ще трябва да дойда поне още веднъж в Бари. Още първия ден се разходихме по крайбрежната улица, която беше доста красива и явно през зимата няма почти никой там. След няколко дни в малките градчета със сигурност се усещаше, че най-накрая сме в голям град, тъй като имаше доста голямо разнообразие от заведения и магазини. Следващия ден започна доста по-спокойно и бавно, тъй като дестинацията за деня беше доста близо, на около 20 минути с влак от Бари, а именно малкото градче Полиняно Амаре. Полиняно е толкова чаровно, че изглежда сякаш е измислен само за да се продават картички с снимки на града. Самият град беше доста пуст, буквално нямаше нито един друг турист, освен нас, имаше само местни, като магазините за сувенири видяхме общо 3, които работеха в целия град. Прекарахме целия ден там и смея да твърдя, че успяхме да видим всичко от това градче и наистина е невероятно красиво. Дочакахме и залеза в Полиняно, след което се върнахме в Бари с влака. На следващия ден беше време и за последната дестинация от нашето пътуване, а именно Алберо Бело. Градът изглежда като излязъл от приказките. Буквално, малки бели къщички с конусовидни покриви и красиви символи върху тях.
Пристигнахме рано сутринта и успяхме да обиколим целия комплекс от трули. Въпросните специфични веровикови къщи, които правят Алберо Бело единствен по рода си. Имаше малко повече хора от Полиняно и Монополи, но януари си е януари, дори тук нямаше тълпи от туристи. Успяхме да срещнем и няколко местни котки. Това, например, е Джудит, която си има дедикирано местенце пред магазина на собственика си. Времето беше просто прекрасно, беше слънчево, топло и нямаше никакъв вятър. Доста от сувенирните магазинчета продавачите разказваха самата история на трулата, в която е магазинчето. В едно от които влязох, ми казаха, че всъщност във въпросната трула е живяло семейство до 1955. Като на доста места хората продължават да живеят в тези къщи, но със сигурност условията не са както са били преди. Вече имат електричество, вода и климатици навсякъде. Дори е възможно да отседнете в такава автентична трула. Посетихме и подобен музей на този в Матера, в който показват как са живяли хората преди. Това е кадър от там. Общо взето изглеждаше доста по-добре от САСИ жилищата. Приключихме деня с чаша вино на слънце, след което се прибрахме в бари и си стегнахме багажа за вкъщи. Ето и колко излезе всичко. Полетите бяха 25 евро, двупосочни, без допълнителен багаж и без избор на места, а нощувките ни излязоха общо 420 евро или по 210 на човек. За другия транспорт, като влакове и автобуси, както и храната, която ядохме и всички забележителности, които сме посетили, изчислих, че съм дала още около 200 евро, така че цялото пътуване мога да кажа, че абсолютно спокойно може да бъде направено с 450 евро. Ето ме обратно, една седмица по-късно, една раница, 5 града, дали се заслужаваше? Абсолютно 100% да. Южна Италия през зимата е невероятна, температурите са приятни, няма толкова много туристи, всичко е невероятно наистина, 100%. Да, добра идея. Благодаря, че гледахте първия ми влог. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам, ако се абонирате за канала, за да можете да видите и следващите. Аз обещавам да се постарая повече с кадрите. Сега със същата тази раница заминавам за една седмица за Испания, така че следващото видео ще бъде от Валенсия. Чао и до скоро!